нататък ще ходим. Нека малко падне вятъра да не те пръска. Да, не по вятъра може да се пусне. По вятъра може, да. И се скрием зад залива от другата страна. Ай се малко да загрее. Той не се чува, бе. Виж как ми дава... Да, виждам аз, всички не виждам. Не. Дава ми дълбочинец. Когато се пуснеш по вятъра, може да е такова. То да качи се на лодка и но се измеси долу, като подолу почне да роби. Няма страшно, бе. Сега. Няма да дай, мама. Не те снимам теб. Студено, ти ще слагаш му шамата? Горна дреха не взима ли? Не. Имам, аз имам ще една мушка. Виж къде има една лодка вътре, гледаш ли? За сафрица те са. По-навътре има се. Да, до гъбата, нали знаеш на острова, ти ходиш ли там? Да. Там е рибата. На каналчето. И тук. Да, на Шамандурата.